Прилича на тирамису заради бишкотите, както и на чизкейка заради сиренето, а всъщност е шарлота с банани и шоколад. Време е за крема, а той се приготвя със студено мляко. В случая кондензирано. Еха, такъв трябва да бъде. Гъст. Сега крем сирене и сметана. Първо крем сирене. Шарлотата е един от най-красивите десерти.